първото, което е изключително важно, че всички се върнаха на масата на разговора, защото баланс може да бъде намерен само когато всички заинтересовани страни, които на практика защитават легитимни социални и обществени интереси, са на една маса и говорят. Така смятаме, че ще и продължи, защото от днешната среща, както и от голяма част от срещата, която имахме с премиера и инициативния комитет и кметовете в неделя, беше около плана за управление на защитената зона Калиакра. Този план за управление ще продължи в разговори заедно с заинтересованите местни общности, инициативният комитет, браншовите организации от района, така че да се постигне балансиран план, който да удовлетворява от една страна законите на България и опазването на околната среда, от друга страна интересите на собствениците и на бизнеса в района, защото в края на краищата само балансираното решение може да доведе и ще доведе до просперитет на региона. Така че дисбалансът, който беше към днешна дата, се надявам да бъде изчистен. Разбрахме се, че ще направим към сформираната през края на миналата година междуведомствена група, 4 подгрупи, в които ще се представени и представители на кметствата от районите, и представители на браншовите организации, които са заинтересовани от района, и на инициативният комитет да спасиме Крайморска Добруджа. Това са в сферата на строителството, в сферата на земеделието, в сферата на акваторията, рибарството и в сферата на енергетиката. Вие проведохте дълъг телефонен разговор с Брюксел. Какво ви увериха оттам? Вчера информирах комисар Вела, който вече беше говорил и с премиера Борисов. Това, което разказах много подробно ситуацията в България и това, че в края на краищата, гарантирайки изпълнението на заповедите на съда, които не могат да бъдат коментирани, вероятно ще имаме нужда от време, за да стигнем до намирането на консенсусно решение. Имам пълната подкрепа от комисар Вела и общо взето готовността да съгласуваме действията си. Така че оттам имаме разбиране и аз съм сигурен, че ако ние постигнем компромисният вариант или, айде, може би пълен компромис, ако не е прекалено амбициозна задача, ако успеем да защитим максимален брой интереси балансирано, аз ще мога да ги защита в Брюксел. До кога е края на този срок? Септември ли е? Края на септември ли е? Какво трябва да се случи до тогава? Кои текстове трябва да се променят? И какво се случва с заповедта? Заповедта продължава. На практика се оказа, че тя не е проблема. Проблема основният е в плана за управление. Така че заповедта продължава своето действие, но искам да подчертая, тя изобщо не касае акваторията на Черно море и е само върху така наречените понто-сарматски степи, т.е. нещо, което така и така към днешна дата не е обработваемо. Така че тя е с много силно ограничен ефект. Основният проблем, отново казваме, плана за управление. Тези работни групи в много кратък време ще трябва да идентифицират кое е проблемно и кое е безспорно. И на тази база ще договаряме срокове, когато имаме информация и яснота какво реално трябва да бъде решено, защото предполагам, че по-голямата част от плана за управление ще е безспорен, конфликтните точки ще ми дадат възможност и тези работни групи да определиме сроковете, които аз да преговоря в Брюксел. Убеден съм, че ако мотивирано преговоря тези срокове, ще ги получа. И последно, което е наистина много важно да го споменем, вие казахте тук на срещата, че вече е изпратена кадастралната карта до община Каварна и собствениците, чието земи са засегнати, ще бъдат обезщетени. Още вчера, както се разбрахме в неделя на срещата, и до тримата кметове сме изпратили имотите, списък с имотите, плюс кадастралната карта, обхващаща заповедта. Докато нямаме яснота за плана за управление, не може да кажем кои имоти ще бъдат засегнати и кои не. Когато тази заповед е ясна, когато този план за управление е ясен, това пак казвам, ще бъде в бъдеще време, когато свършим с намирането на максимално компромисно решение, тогава ще видим кои попадат, кои не попадат и какви са механизмите. И програмата оперативната по околна среда, и по развитие на земеделските региони има средства, с които могат да бъдат компенсирани. Премиера каза, че има възможност да се компенсира и една земя с друга. Тоест всички механизми ще бъдат използвани за компенсиране на тези, които попаднат. Ще се опитваме максимално да бъдем прецизни при определянето на тези територии.